музея се здоби с 4 нови доцента и до година, както се очертава, още двама колеги ще се хабилитират. Така че това е много добре за институционалното развитие на институцията. Давам думата сега на доцент Узунов да представи академичната си лекция «Хербариум и фитогеографски проучвания». Благодаря, професор Стоев. За мен е удоволствие да започна моята лекция, за да говоря за хербариум и фитогеографски проучвания. Как започва един хербариум? В смисъл, какво съдържа един хербариум? Един хербариум съдържа растения, които са събрани, сушени и депозирани в хербариум. Какво трябва да знае човек, когато събира растение, когато прави растение, когато изсушава растение, за да ги вкарва в един хербариум? Горе в ляво виждаме човек, който събира едно растение. Вдясно има двама човека, които стоят с него да събират растение. Вдясно има едно момиче, което изслушава едни вестници, с които се слушат растения. И така нататък. Долу вляво има една преса. Това е една класическа преса линиана или на линеи, чрез която се пресират и затварят хербари. В дясната снимка това са сухи растения, които са, в момента се обработват и са разделени по семейство. В големите семейства отгоре има сложен една книга, за да не се отварят и да не се бъркат растенията. Растенията, освен по този класически начин, с който се събират, има и малко по-атрактивни начини, така наречените преси, които се използва картон, като той, който виждате тук, който е сложен по такъв начин, че да може да минава въздух през тези тръбички. Нали? Това са така наречените преси, които се слагат в една фурна, ако мога така да нарека, до 40 градуса, нали? Която се форсира, за да минава въздуха през тези картони, нагънати, през които се изкарва въздуха и се изсушават растенията долу. След като се изсушат растенията, се правят така наречените хербарни материали. Хербарните материали са нещо много интересно, защото съдържат ДНК от времето, когато са били събрани. Имаме хербарни материали 1300, 1400, 1500 година и така нататък, които съдържат ДНК на техните растения, които са били много различни от ДНК-то на растенията. Много не бих казал, но различни от растенията, които в момента използваме. Самия факт, че ние имаме едно растение, което е затворено в един хербариум, има описано откъде, как и кой го е събрал. Не? Това ни дава право след време да анализираме какво се е променило вътре в неговото ДНК. Какво може да се промени в ДНК-то? Може би днес го обсъждаме като нещо ново, атрактивно в ботаниката. След 20 години или 50 години ще стане нещо много ясно и много лесно да се прави. Това са и два хербарни материали, които имат интересни особености. Вляво е класическия хербарен материал с етикета, нали, който пише кой го е събрал, кой го е определил, кога е било събрано, каква GPS координата има и така нататък. След това има номера на хербарния материал. Номера е нещо доста важно, което позволява да се управляват хербарните материали вътре в хербариум. Дясно виждаме три растения, които са отделени с една такава сини моливи. Нали? Кой ги отделил? Той, който е направил ревизията. Значи това е събрано растението, пише къде, кой и така нататък. И след това минава едно преопределение на 2-3 вида, които са били заедно монтирани. Нещата не свършват до тук, защото в един хербарен лист, нали, отделно, дето трябва да има номер на хербарния лист, трябва да има и една турбичка, в която могат да се слагат части, изпаднали от растението.
Другото, което е важно, има една един определително цветове и затова като се снима растението, ние можем да знаем точно с какъв цвят е растението. Другото, което има, е една линия, много точна, която може да измери, чрез която може да се измерят различни неща в растението. Това растение е много интересно, защото има един код, баркод, така наречен, чрез който може направо да се отиде в банка, базата данни, за да се види за какво става дума. Това е едно растение, което се нарича епитип. Това е особеното на този вид растение. Не се вижда, защото поне аз не виждам нещото. Отгоре имам така. Има и номера на хербарния лист. Това растение нещо е правено, затова се е закачило едно етикетче, което стои точно до този вид. Дясно имаме и увеличение на това растение. Тези растения къде живеят? Нали? Какво е един хербариум? Нали? Това е снимка на хербариум в Рим, нали? В който има едни стилажи и има вътре растения. Както виждате, няма кутии. В Рим много рядко се използват кутии. Това, което се използва, да сложат растенията в едни пластмасови турби, нали? Чрез които се замразяват и се съхраняват. Това е друг поглед на един хербариум, в който всяка една от тези турби съдържа растение, всяка една от тези турби е замразена, замразена 48 часа естествено, нали, при минус 18 градуса, и чрез която се запазват много добре растенията. Както виждате, където има турби замразени с растение, хората могат да работят без никакви ограничения. Това е доста интересен и нов начин, чрез който се съхраняват растенията. Отделно турбите имаме и специални сбирки в един хербар. Може да имаме историческа сбирка, може да имаме сбирка от така наречените типуси. Типуса е нещо, което когато човек описва нов вид, трябва да избере едно растение и да го депозира в един хербариум. Това е типификацията, както виждате, не е нищо сложно. Не? Холотип, лектотип, изотип и така нататък. И типифицираните растения, те са много особена колекция, което по принцип се слага в едни червени папки. И червените папки съхраняват в тях типусите. Типусите в България са сканиране. Това е един пример на сканиран типуси в Националния природонаучен музей. Така, всички хербариуми или така наречените значими хербариуми са записани в Индекс Хербариорум. Индекс Хербариорум е един сайт, чрез който човек може да се опише своя хербариум и да го вкара в Индекс Хербариорум. Индекс Хербариорум не е лесно да се опишат нови колекции. В смисъл, той е лесно, но трябва да има доста данни, с които могат да се опишат. Какви колекции има в дадена хербариум, колко са големи тези колекции, кой ги е събрал тези колекции и така нататък. И това е условие, чрез което един хербариум се записва в Индекс Хербариорум. Индекс Хербариорум дава един акроним, нали? Например СО и СОА, това са двата акронима и СОМ, ако се не лъжа, Пловдивския хербариум. Това са три акронима, които в момента има запазени в България. Хербариумите са и много интересни неща, които запазват това, което е биологичното разнообразие на дадена територия. Хербариум е ми от три вида. Нали? Има и национални хербариуми, които обикновено са много големи. Например, хербариум в Виена, 5 милиона
ексиката има. Хербариум в индийски кевензис, така наречения кю, в до Лондон има 7 милиона ексиката. И това са така наречените национални или големи хербариуми. След това има среден вид хербариуми, които не са национални, но са на някаква област, например, или са с някаква специфична цел създадени. Или има така наречените локални хербариуми, които изпълняват някаква локална роля. В България имаме три създадени хербариума. Защо трябва да създадем нов хербариум? Еми, аз викам, защо не трябва да създадем нов хербариум. Колкото повече хербариум е една държава, толкова е по-добре. В Италия, например, имаме над 30 хербариума, които официално регистрирани в индийския вензис, които всеки един от тях е предназначен за региона, в който попада. И това, което в момента правим е и се опитам да успеем след година-две да създадем нов хербариум в Природонаучния музей към БАН. В този хербариум какво може да попада? Могат да попадат растения, които имат нещо общо с фитогеографията. Тук нататък и на английски презентацията. И какво е фитогеографията всъщност? Какво общо има хербариум с фитогеографията? Обектът на фитогеографията разглежда две различни неща. Едното е разнообразието на растения, другото е разпространението на растенията. Това, което разглежда разпространението на растенията, изследва днешното разпространение на видовете. Това, което разглежда разнообразието на растенията, е нищо повече от това, което е разнообразието на дадена територия в нашата земя. Почваме от разпространението на растенията. То може да се прави на различни нива. Може да се прави на популационно ниво, може да се направи на видово ниво, видове или подвидове, или групи свързани, или микро, така речените микровидове, последно обозначени като микровидове, или супра, таксони, които са над видово ниво, нали? Като родове, фамилия и така нататък. Какво включва това? Това първо включва картирането. Картирането е така наречената датабейзинг, нали? Или събирането на данни, или достъпа до данни. И след това има две много интересни неща, за които хората от 70-80 години нататък, доста учените всъщност, доста са спорили, доста се противопоставили и след това заедно са тръгнали напред. Едното е исторически подход. Това е кога са произлезли, как са еволюирали, какви таксономични взаимоотношения има от един до друг вид. А другото е екологичния анализ. Това е как растенията живеят един с друг, какви абиотични и небиотични фактори го определят. След което има естествено и въпроса за опазването. И това е валютиране на колко са редки видовете. И това беше до разпространението на видовете. За разнообразието на видовете е нещо много интересно. Това почна на конвенцията в Рио 92 година, когато термин на биологично разнообразие се ражда. След това имаше едно 5-6-7-8 години, в които хората искаха да определят какво е биологичното разнообразие. Смисъл това е един термин, който се ражда по политически причини и след което биолозите успяха да открият кой кога го е използвал. Това е Whitaker 70-те години. Нали? И какво искат да вложат в този термин разнообразие. Това, което определя разнообразието, не е нещо лесно за разбиране. Първото е достъпната енергия. Ако имаме енергия, която въздейства върху един сложен процес, като той е биологическия едно биологично създание,
трябва да видим каква полезна енергия идва. Няма смисъл да изчисляваме колко енергия идва през зимата, когато не растат растения. Трябва да видим каква достъпна енергия има за растенията през лятото. Някой може да каже, в пустините има много енергия. Да, но тя не е достъпна за растенията. В Северния полюс има малко енергия. Да, но тя не е достъпна за растенията. Да, това, което е първият от факторите, който определя разнообразието, е достъпната енергия. Другото, което е важно, са така речените екологични ниши. Или така реченото физическо разнообразие. Нали? Значи, може да имаме енергия, която стига, но ако нямаме разнообразие на екологично разнообразие на, на света, в който живеят тези растения, едва ли биологично разнообразие ще бъде толкова високо. Другото, което е важно, е как растенията комуникират едно с друго. Това е много интересен проблем, много интересна тема. И това е така наречен екосистемен тип на отношение на едно растение с други растения. Другото, което е важно, е така наречената генетично богатство. Генетичното богатство е така наречен суров материал за еволюционния процес. Може да имаме много енергия, може да имаме много екологични ниши, може да имаме много типови екосистеми, но ако нямаме растения, които имат богатство генетично, което могат да им позволи да се развиват, нещата вървят доста зле. Времето е нещо доста интересно. Айнщайн на времето го е разгледал като четвърто измерение на нашия свят. Нали. Времето е много интересно, защото имаме дълго време, в което еволюира едно растение и оставя много родове близо около него. Има друго, което е кратко време, за което едно растение еволюира и след това се сменя времето и започва от начало. Не знам дали толкова мога да се изрази достатъчно ясно, но в момента, в който има един период с постоянни данни, както ти е отгоре, нали? Постоянни данни, когато то се смени, еволюцията се едно започва отново. И това е много, много така интересен елемент, който е времето. Това са факторите, които определят биологичното разнообразие. Не биологичното, а растителното разнообразие. Другото, което това са вариантите. Нали? Имаме климат. Какво е климата? Нищо друго, освен начин да измериме полезната енергия за растенията. Нали? Какво е типографията или литологията? Това е хетерогенията на света, в който живеят растенията. Какво е растителността? Нищо друго от така наречената биологична хетерогения, в която се развиват растения. Какво е систематичната принадлежност, систематичната структура на една флора? Това е нищо друго, освен така нареченото генетично разнообразие. Какво е генетичната история? Това е динамика на времето, чрез което изследваме растенията. На какви нива наводи всичко това? Имаме хорологични групи. Например, ендемити, арктоалпийски, бореални и така нататък. Как да оценим исторически елемент? Чрез реликти, палеонео-ендемити и така нататък. Как да оценим биологичните групи? Това са дървета, това са храсти, това са треви и така нататък. Как да приемем флористичния комплекс?
Това е нещо, което се свързва с скалата или скалата, която произвежда почва, нали, върху която растат растенията. Какво е естествена флора? Естествената флора е, според всички нас, нали, едно списъче на някакви видове, които списък на някакви видове. Но флорите ги разделяме на два вида флори. Натурална флора и artificial флора. Флора, която няма нищо общо с натуралните характеристики. Например, една artificial флора, това са флората на една страна. Флора на България, флора на Сърбия, флора на Италия и така нататък. Натуралните флори обаче са нещо доста по-различно, доста по-интересно за нас. Не. Това, което като определение съм възприел и аз, нали, това е изследването на локалните популации на растителни видове, които растат на определена територия, която е натуралменте, която е естествено лимитирана от гледна точка на нейните специални, нейните характеристики и екологичните характеристики. Как може да се определят характеристиките на една флора? Ами така, ми имаме да изследваме Пирин. Пирин е доста голяма планина, която има варовикова част, има силикатна част, има два вида флора, силикатна и варовикова. Но как мога да определим какви са характеристиките на силикатната част? Трябва да намериме, да събираме растения, така че да затвориме флората по някакъв начин. Това, което последно при 30 години се приема като тенденция да се използват най-малко 12 км дължина на флората и не по-малко от 6 км ширина. И да се изследва водосборния басейн на една река. Нека мога да кажа какво общо има водосбора на една река с флората. Ами има много общо, защото където сме най-близко до реката, там имаме неща, които са свързани с водата. Се отдалечим и отидем това, което затваря водосборния басейн. Нали? Там имаме по-сухи местообитания. Имаме от експозиция Суд, имаме с експозиция Норд, имаме всички характеристики, които могат да ни доведат да затворим един басейн като дефиниция на нашата флора. Как може да определиме този басейн по граници, които са към граници, които са квантитативни? От географски гледна точка, това е топографски или от геологична гледна точка. От екологична гледна точка трябва да анализираме растителността, екорегионите и така нататък. От флористична гледна точка или за флористична гледна точка трябва да изследваме географски елемент и така нататък. Естествената флора е разделена и на различни нива. Глобалното ниво се отнася за флората на цялата Земя. Естествено, там имаме съвсем друг вид проблеми да решаваме, но както и да е, това е глобално. Континенталното разглежда едно бореално, например, или едно средиземноморско и така нататък регион. Другото е регионално или локално ниво, което разглеждат провинциите и секторите, субсекторите и така нататък. Какво значи флора, елементарна флора? Това са неща, които
се отнасят за една флора, която има определени характеристики. Е подложена на определен тип анализи. Като например, това са така речените флористични комплекси или така реченото алфа-биоразнообразие. Как може да определим една елементарна флора, като постепенно увеличаваме площа, докато не се достигне до едно плато в кривата и така реченото стоп в кривата. Другото, което е, трябва да се спрем по топографски критерии. Колко трябва да е голяма една флора и колко трябва да е голяма нейната повърхност, за да трябва да се върна към Пирин, например, нали? Колко трябва да избере една флора, за да определя характеристиките на флората на Северен Пирин, силикатна част. Нали? Това е така речена Species Area взаимовръзка, която може да се определи чрез експоненциални криви или други функции. Както мога да кажа и преди това, както казах и преди това, има характеристики, които определят флората, елементарната флора, от около 100 квадратни километра до около 1000 квадратни километра към тропиците. Какво ни представя тази елементарна флора? Може да бъде считана представителна за големи територии. Например, дистрикт или бета-диверсити. Може да ни покаже какви са характеристиките на флората в по-големи територии. Може да ни свържи чрез елементарната флора на една територия. Та, с две думи накрая, ако мога да синтетизирам, има два начина за изследване на флората. Един е така речен регулярен грид. Нали? Вземам едно 5 по 5 км, покривам цялата територия и правя изследване всеко едно квадратче, колко вида има. Това е много интересно, защото още 30-те години има едни англичани, които бяха писани и бяха казали, че ако трябва да се опише флората на Англия по 5 км квадрат, нали, това трябва толкова много време, за което който го изследва, ще се мечтае да го живее. Значи, говорим за 500-600 хиляда години, за да се опише флората на Англия. Другия проблем е, когато свършиш да описваш накрая, нали, всичко това, което си описал преди това, ще бъде доста променено и доста изменено. Другия проблем е, че картите, които основно използваме в момента, са така наречените 2D карти, нямаме трета, нямаме височина. Нали. Това последно време, че GIS са доста промени, нали? Но, как да ви кажа, ако имаме едно тесно дере, това каква повърхност покрива? Като го гледаме в 2D, са някакви доста малки, да не кажа, пренебрежима част. Нали? Ако отидем и го видим в 3D, това е нещо, което 15-16 пъти е повече от това, което виждаме в 2D. Но, така ли иначе, този регулярен грид, нали, можем да мислиме, че е обективен и данните могат да се конвертират. Това, за което говорихме до сега, беше така речената елементарна флора. Елементарната флора нямаме транзакция между 3D и 2D. Няма начин да се изменят тези параметри. Има много ограничени проблеми с къде се затваря елементарната флора.
много, много хиляди пъти, милиони пъти по-лесно е събирането на данните от гледна точка на гридовете. И много добре могат да се управляват така наречените стари данни. Таксономичното разнообразие зависи от какъв вид таксономична база може да се погледне. Имаме така наречената концепция за вида. Дали тесни видове или, или широки видове. Това е много важно. Тесните видове могат да са много полезни, ако правим нещо локално на местна скала. Когато правим нещо на по-голяма скала, местните видове не трябва да ги броим, трябва да ги включваме в техния общ родител, така, в кавичка да се изразя. И това наподнася и за така наречения таксономически таксономична концепция. Нали? Когато правим таксономичен спектър, е много важно да използваме правилните концепция за вида, правилния таксономичен подход към вида и за да може да направим добри таксономични спектри. Как се анализират флорите? Значи флората е нещо, което реално съществува. То не е нещо, което е написано. Значи елементарната флора е нещо, което може да ни даде много информация. Първото е хронологичния елемент. Колко видове откъде имаме дошли? Колко видове ние сме разпространени? По-точно, колко видове има нашата флора с другите територии около нас? Нашата флора какви елементи има? Някой може да пита, кое е гора едно нещо, кое е трева е друго нещо, кое се храсти е трето нещо. Не говорим за флората изцяло. Колко и какви екологични елемента има? Какви исторически елементи има? Географският тип на елементите е много важен. Имаме административен тип. Нали? Това е, използваме флора на България, използваме флора на Сърбия, използваме флора на Испания и така нататък. Имаме и географски тип флора, който определя разпространението на чистите географски системи. Така че имаме два вида елементи. Геоелементи, които използват за определението на които използваме растителността или така наречените синтетични елементи. И имаме ареал диагнози, които използват разпределението на всеки един отделен вид или така наречените аналитични. Екологичният елемент е създаден и състава ни дава идея за различни неща. Имаме надморското разпространение на растенията или това е така реченото през хипсометрични интервали. Имаме екологична структура. Това са жизнените форми, това са ценологичната роля, това е как се разпространяват растенията, това е фенологични групи и така нататък. Другото, което имаме екологични градиенти. Нали? Това е каква отношение имат към влажността растенията, каква отношение имат към реакцията на основната скала и така нататък. Как може да характеризираме растителното разнообразие? Ние имаме различни нива. Имаме разнообразие на видовете, имаме таксономично разнообразие, имаме флористично препокриване. Това са три неща, чрез които може да определяме растенията.
флорогенезис или епистемиология, така наречено, едно понятие доста теоретично. Никой не е успял до сега да стигне до някакво много добро определение на генезиса на флората. Но тук имаме два модела. Едното са техники, аналитични техники, другото са модели. Аналитичната техника има пан-биогеографията. Пан-биогеографията на Кройзът, мисля, че и колегите зоолози знаят за какво става дума. Той е човек, който е бил доста така низвергнат от науката, но след това всички доста учитат и доста известен става. След това има кладистичната викарианца, има анализ на парсимонията, има филогеографски анализ и така нататък. Това са техники да се анализират нещата. Моделите, за съжаление, са повече от руски произход, въпреки че първи ги е предложил Ейг, който все пак е англичанин, но Камелин и Толмачев са от тия, които са най-известни. За една флора тя има нейно антично сърце, така нареченото, което влиза част от реликтите, които го създават, което има и радианти, и има неоендемити. Но това е начина или по който може да се види една модерна флора. Благодаря ви за вниманието. И аз благодаря на доцент Узухов за интересното му представяне. Давам сега възможност на всеки, който желая да зададе въпроси по темата или въобще към него във връзка с планираните му научни изследвания, планове за развитие в институцията. Ами аз бих искала да задам въпрос. Да. Аз съм Светла Банчева. Чуваме ли се? Да, заповядай, чакам. Да, благодаря. Най-напред искам да благодаря на доцент Узунов за интересната презентация, за това, че се опита да ни разкаже за значението на хербариумите в проучването на таксономията на растенията, както и на флористичните проучвания и на проучванията на растителното разнообразие. Видя се, че това е един абсолютно задължителен и ключов елемент при проучването на всички при всякакви видове проучвания, които имат за обект растителен вид или комбинация от растителни видове. В началото на неговата презентация също така успяхме да се докоснем и до това колко трудоемък всъщност е този процес, свързан с събирането и документирането на разнообразието на различните флори, както и разбира се, когато се събират материали за таксономични проучвания. Наистина, преди години се правеха експедиции, включително и в България, мащабни, с огромен брой събрани материали, с голям брой изследователи, и процесите бяха наистина доста трудоемки, но и пък като резултат от тях имаме така доста богати хербариуми в България. Моите въпроси са свързани с бяха провокирани от това, че той сподели, че възнамерява
да се регистрира още един хербариум, този на Природонаучния музей в индекс Herbariorum. И тъй като аз не го познавам, тази колекция, бих искала да ни разкаже малко повече, ако вече се е запознал с колекцията на Природонаучния музей. Какво е като брой разнообразието от ексикати, които се съхраняват? Как са организираните? По коя система? По делаторе или пък по азбучен ред? Или пък по това от кой колектор са събрани? По какъв начин се съхраняват? Как се дезинфекцират? Изобщо такъв тип информация ще ми бъде много интересно да разбера най-напред. И дали имате типусни колекции също така? Благодаря, Светле. Значи, Природонаучния музей е един от първите музеи, който е съхранявал хербарни материали. Това, което в момента има в Института по ботаника, на който куратор си ти естествено, нали, това са кампиони или ексикати, които са минали първо през Природонаучния музей. Това са старите ексикати на Природонаучния музей. Така. Защо и как това е станало, по-добре, в смисъл, нямам представа, но в момента се в Института по ботаника. Пронаучния музей, откакто съм дошъл тук на времето, сколко като работихме, не знам дали помниш, преди доста време, 85-та и 6-та година, нали? Когато, не, 87-8 година, нали? Когато правих тези за Пирин. В музея имаше разни хербарни материали, но никой не знаеше откъде са, на кого са, колко са, кой ги съхранява. В момента в музея има много интересни ситуации. Има ситуация с едни такива шкафове, които са на най-невероятни места. Например, в коридора има два шкафа, в които има хербарни материали, които в момента не се спомнят кога са събирани, нали? Но са така доста добре организирани. Другото, което бехме намерили на тавана, сигурно господин директор на Павел Стоев знае за какво става дума, нали? Едни хербарни материали, които са от доста стара дата. Мога да кажа, че сега най-после почваме да имаме всички хербарни материали, взети заедно и сложени в така реченото депо, което благодарение на Павел Стоев е направено в Мазето. Това, че в Мазето няма големи проблеми, в смисъл, че там влажността е под 50%, както трябва да е за един хербариум. Лято става някъде 58%, но се използват такива машинки, които понижават влажността. И така, в момента е рано да кажа колко хербарни материали имаме, на кого са хербарните материали и така нататък. Защото чисто и просто ние ги слагаме в едни турби, замразяваме ги 48 часа и с това ги изваждам. Надявам се да мога да отговоря по-точно в край на другата година. Съжалявам, че толкова време трябва, но все пак не е лесно да се започне ни хербарем отново с най-различни видове хербарни образци. Казвам образци, защото и положението е доста интересно. Имаме хербарни материали, които са зашити, но в листи А3, нали, такива картони А3, обикновени. Имаме хербарни материали, които не са зашити, но са по отделен вид в една обложка, в един вестник. Имаме и хербарни материали, които са с един етикет с така 15-20 см хербарни материали вътре. Но тези хербарни материали има повече видове в един вестник. Така, всичко това би трябвало да се разпредели, би трябвало да се монтира, би трябвало да се определи, би трябвало да му се намерят координатите, ако го позволява етикета, разбира се. Нали? И така. Нещо интересно, което има в музея, това наистина е нещо интересно на национално ниво, е колекцията от Лишин. Колекцията от Лишин е една от най-богатите в България.
Надявам се. Надявам се да има кой да дойде да ни, да ни помогне с нейното архивиране. Колекциите от лиши по принцип не се нападат от насекоем от вредители. Не? Така че може извън хербариума да стои. Това с господин Стоев, с професор Стоев трябва да обсъдим как може, къде може да ги съхраним лишите. И надявам се да съм отговорил на всичко. Ами... бих искал аз да кажа няколко думи тук, да поясня. За историята на ботаниката в Природонаучния музей едва ли има нужда сега да говорим, защото те са известни факти кога и как. Всъщност 49-та година музея всъщност се разпада на няколко института, преминава към БАН, впоследствие става филиал на Института по зоология и до 74-та година е филиал към Института по зоология. Колекциите са, ботаническите са изнесени около 49-та година и за да, така, да създадат ботаническия институт. Също е станало и с минералогическите ни колекции и с част от зоологичните. Слава Богу, нещата сега са така по друг начин стоят и музея се развива. По отношение на ботаниката, от 77-ма година започва събирането на нови материали, правенето на хербарии, предимно от Николай Андреев, но наистина имало е маргинални такива някакви малки колекции, които са хербарийни, които са така, правени от ботаници или са давани в музея преди 77-ма. Най-съществено наистина е това, тази голяма колекция лихнологична, която е на Божана Желязова, близо 3900 вида, които са добре съхранени при нас. И всъщност това е основата на сегашната ни така, ботаническа, на сегашния ни хербари. Имаме по данни, публикувани, имаме към 1000 хербарни, т.е. това е към 89-та година, публикация от 89-та година, с състоянието на колекциите в музея. Сме имали по това време към 1000 хербарни листа. Сега, след това, със сигурност са добавени много повече. Аз със сигурност знам за едно дарение на Росен Василев, неговата ботаническа колекция при нас. Имаме на Китанов, знам колекцията, която още не е подредена. Така че, дали има някакви новоописани видове. Разбира се, на нашите ботаници, бивши колеги Димитър Димитров и на Васил Вутов, материалите също са при нас, част от тях. Така че имаме доста материали. Сега при пренасенето и подреждането попаднахме на някакви колекции от Монголия и те първо има, всъщност следващата част от работа, след като вече направихме хербариума, е да всичко това да бъде подредено надлежно и да вече да може да се работи. И разбира се, да се регистрира в индекс Herbariorum и навсякъде по света, където трябва. В тая връзка, слава Богу, диско започва до година и нали сме при подписване на договор. И се надявам с помощта на този проект да дигитализираме колекциите и да ги опишем по начин, така че да могат всички да ги ползват, учените от цял свят.
Да, благодаря за отговорите и от доцент Узунов, и от директора на музея. Да, вижда се, че предстои огромна по обем работа да се извърши, защото преди да се стигне до дигитализация, всички материали трябва да бъдат определени и сортирани, както каза и доцент Узунов. Те към момента част от тях са в общи вестници, неопределени или с общи етикети, така че той, на него му се стори, че едногодишен срок е твърде дълъг, за да подреди колекцията, но според мен този срок дори е твърде кратък, но радвам се, че имате амбиции да наистина да приведете хербарийните сбирки в състояние такова, че да могат да се използват, защото освен за проучването на флорите, както стана дума, те са една база данни и за таксономичното разнообразие, и техните възможности при използване на съвременни молекулярни методи наистина са огромни, тъй като, както и Димитър каза, ДНК-то, ако са съхранявани правилно образците, могат да се използват ДНК пробите от тези хербарни материали дори десетки години назад във времето, така че да може да се проследи дали са настъпвали някакви промени, включително и на молекулярно ниво в отделните групи растения. Така че благодаря много за отговорите, удовлетворена съм и пожелавам успех. Аз имам въпрос и коментар. Разбира се, ако може. Да. Добре. Значи това е хубаво, което сте си поставили за цел с да инвентаризирате хербариумите. Аз искам така да направя един коментар, само че между другото е хубаво да се направи някаква инвентаризация и на други музейни хербариуми, защото аз имам примерно това, което така ме провокира от това, което ни каза сега Павел, нали, е, че има няколко хиляди листа в хербариума Ексикати на музея. Аз имам наблюдения така към музея в Плевен и примерно в този хербариум има 9000 ексикатни листа, включително има и материали, които са на мърквичка син, има на стрибърни и така нататък. Включително сина на стрибърни е живял и работил, големия му син и е събирал хербарни материали от района. Така че ако музея поеме една инициатива да, така да се каже, да инвентаризира или да провери сбирките в разни такива регионални музеи в страната и какви хербариуми има в тях, и също ще бъде интересно, нали, да се направи, за да имаме ние представа какво има в цяла България. Сега, аз имам един въпрос, доста кратък. Понеже тук Митко говореше за флори, регионални, елементарни, обаче цитираше основно руските автори. Юрцев, Толмачов, Камелин, така нататък. Интересно ми е той от своя опит така в Италия. Аз знам, че в България се работеше, включително се написаха докторски дисертации с тези флорни анализи, флорогенетични анализи и така нататък на различни регионални флори. Дали това нещо, доколкото литературата наистина основно е на руски, дали това нещо по някакъв начин се е работило и прилагало и в Италия, в италианската флористика? Това ми е въпрос. Благодаря, Росене. Първо за историята в Плевен. Знам, че имате хербарни, много добри хербарни материали, но и самото положение на Плевен и самото му управление като музей не е, как да кажа, едно от най-простите неща. Нали? Надявам се да дойда, да мога да ги видя колекциите. Нали? Но и знам, че не е, как да кажа,
лесно да се борави с тези хербарни материали. Другото, което не знам какъв може да бъде, каква може да бъде съдбата на тези материали. Нали? Защото според мен да ги местим от племен няма смисъл, но трябва да ги научим как да ги управляват добре тези колекции. Нали? Защото те нямат фризер, не знаят как да ги управляват, нямат турби да ги сложат в пластмасови турби и така нататък. Но затова трябва да говорим доста, как да кажа, за напред. Това е тема за разговор, който може да продължим. Сега, не бих казал, че са само от руснаци това, което видяхме. Чакай малко да го видя как мога да го покажа. Така. Значи, тук имаме едни от класическите представители на биогеографията в света. Значи, Хенинг, Бруин, Росен, Кройзат, Крой и така нататък. Не. Има естествено и руснаци, които доста добре поддържат идеята за модела. Къде имаше другаде? Тук има много различни имена. Имаме Арениус, 21 година, който има и неговия индекс. Има Престон, има Гледстон, има Фишер и така нататък. Имаме и Малайшев. След това тук имаме Толмачов, който започва, Юрцев, но след това има Уиттекер и така нататък. Има и RG Уиттекер, не само RH Уиттекер. Тук как да кажа, руснаците на практика липсват, нали? Тук също има доста малко руснаци. Фитогеографията е нещо, което винаги е мъчило умовете на хората, нали? Това, което ние в социалистическа България така посвикнахме да възприемаме като истина, е, че руснаците са тия, които дават нещо, чрез които могат да станем PhD, в смисъл да станем аспиранти, за да такова. Това в момента обаче не е съвсем така. В Италия, много интересно, в Италия е малко фитогеографии, отделно, в Сицилия имаше един доста голям биогеограф, нали, в смисъл той е зоогеограф, по-скоро, отколкото фитогеограф. В Североизточна Италия има биогеографи, които се занимават с лишо основно. Нали? И така, в Италия, как да кажа, биогеографът е нещо, с което се направи малко статистика, да сложи малко в публикациите. Нали? Това е фитогеографията. Има малко хора, които наистина правят фитогеография. Надявам се с това да стигне, да съм ти отговорил. Нали? И така. Аз мога да добавя само, че в рамките на проекта DISCO се планира правенето на една... Проектът е дългосрочен, както знаете, над 4 години. В рамките на тия 4 години ще се изгради една платформа, която ще е над институционална. Още не сме решили каква ще е, какви точно компоненти ще има. Но в нея ще бъдат регистрирани всички екземпляри, дигитализирани колекции, така че да може да се търси централно. И не виждам проблем да дигитализираме колекциите на Плевенски или на всеки друг музей в страната. Между другото, ние това го направихме още при 10 години, когато работихме по ЦЕБДЕР. ЦЕБДЕР беше пилотният проект в тая насока и тогава аз се занимавах с тия неща. Дигитализирахме типусите на по-важните колекции в страната, включително и хербарни материали. Така че имаме някаква основа. Сега обаче, разбира се, ще го направим с съвременни технологии, много по-високо научно ниво.
Всъщност изчакваме в момента консорциума, това, което е ДИСКО, международния консорциум, и там има работна група, която се занимава точно с критериите за тези collection management системи, т.е. какво те правят апгрейд на съществуващите. Т.е. когато те вземат финалното решение, какво точно ще се подобрява, ние ще може да го заложим и това в нашата платформа. Но това е такъв дългосрочен проект, разбира се. В следващите 3-4 години ще работи по правенето, по попълването на данни. За до година това, което сме предвидели, защото бюджета за до година вече ни го пратиха, още не сме подписали договор, но за до година предстои основно инфраструктурни подобрения и такива почването на дигитализационните, в смисъл дигитализацията реално, правенето на работните станции, измислянето на самите работни процеси, наемането на хора, ако ще наемат хора и така нататък. Други въпроси? Към доцент Зунов. Ами ако няма, тогава аз искам да му благодаря за представянето, да го приветствам в Националния правонаучен музей. Така да му пожелая кураж и сила да се справи с предизвикателствата, които го очакват тук. Възстановяването на хербария в музея, всички тези нови процеси, които започват с дигитализацията, увеличаването на хербария. Моята мечта всъщност е един ден, след 10 години, да имаме една много хубава референтна колекция от български растения, всички български растения или поне повечето български растения. Лихнологичната ни колекция е много добро ниво. За микологична едва ли ще тръгнем да правим, но макар че имаме някакви такива гъби в цилиндри, събирани още преди войната, но това е, разбира се, няма смисъл да вървим в тази посока. Така че има много голямо поле за изява. Инфраструктурата вече съществува. Много добър, според мен, хербарий, добри условия, напълно ремонтиран. И от тук нататък просто си трябва работа. Се надявам скоро време да можем да се поздравиме с регистрация в Индекс Хербариорум и да бъдем вече официално приети в ботаническата гилдия като официална институция. Ами това е. Благодаря на всички за участието и до скоро виждане. Благодаря, Павка. Благодаря на всички и до скоро. Благодаря. Лека вечер на всички. Благодаря.